ربي لا تضني خيرا من سمائك ومن الأرض ربي هب. Може ли да ми кажеш какво означава някой да бъде омагьосан? Чакай малко да си изям семките. Само внимавай да ядеш с дясната ръка, защото ако ядеш с лявата, шейтан ще те хване, да знаеш. Хасане, внимавай да ядеш с дясната ръка, чули ме? Че с лявата ръка яде само шейтан. А Аллах има две десни ръце, няма лява ръка. Алхамдулилlah. Какво се прави на психолог се прави? Какво не знам? Само да знаеш, Хасане, щом си тръгнал да ядеш семки, не забравяй да ядеш по 7 форми на ден. Ако ядеш 7 форми на ден, никаква отрова няма да те хване, да знаеш. Слава на Аллах. Да ти дам да изпиеш малкото и дето разреждат боята с него, как му викат? Безирли, как му викат? И също така, само да ти кажа, Хасане, ако пиеш мляко, трябва да сложиш малко камилска урина вътре, със семките много добре върви. Питай я Мохамед, той знае. Добър вечер на всички. Здравей, добър вечер. Да. Значи аз съм мюсюлманин и нямам нищо против към християните. Щом си мюсюлманин Да. и нали, обаче нямаш против християните, Не, няма. кое е нещото, което най-много ти харесва в исляма? Кое е? На първо място слагам, че има само един Бог. Това ми харесва Има само най-много. един Бог. Да. Това е и за По принцип, приятел, иудаизма вярва в един Бог, християнство вярва в един Бог, дори има видове сатанизъм, които вярват в един Бог, Сатана. И дори хиндуизъма, които казват, че имат над 300 милиона богове, ако питаш някой по-научен човек от хиндуизъма, той казва, че има само един Бог, който е над всички други. Така че това, че има един Бог, не доказва абсолютно нищо. Кое друго нещо ти харесва в исляма? Ето, значи, нека да се изкажа. Първо, ми харесва, че ние не вярваме, примерно, ако, както вие примерно казвате за Исус, че Той е Бог. Ние вярваме само в един Бог. Всички пророци са пратени от Господ, от Отец, от Аллах, да каже доброто и лошото, да каже само има един Бог. Добре. Вярно е, нали? Само да ти кажа, господин Пищов, че вие нямате право да наричате Аллах отец или баща. Значи, вижте, на арабски се казва Аллах, на турски Танры, на български Отца. Това са и трите думи са напълно различни думи, които току-що каза, между другото. Точно така. Както и да е. Проблема е такъв сега, виж. Ти ми казваш, че най-хубавото нещо в исляма, което според теб е това, че има един Бог. Ние виждаме, че това да има един Бог не е нещо, което е единствено само при вас. И ние, и юдаизма, и още други религии вярват в един Бог. Покажи ми защо исляма е правилната религия. Давам ти отворена тема. Каквото кажеш, каквото искаш, давай. Защото стих по стих Аллах е пратил от ангела на нашия пророк Коран и Керима. Откъде знаеш? Така пише в Коран. Къде? Значи виж сега, питам те, откъде знаеш, че ислям е правилната религия? Ти казваш стих по стих, ангела е изпратил Корана. Откъде знаеш? От Корана. Значи, това, което те питам, ти отговаряш с него. Това е кръгово и не доказва нищо, разбираш ли? Аз те питам, откъде знаеш? Ти кажеш от Корана. Да. Ама аз те питам за Корана. Това нищо не доказва. Как да не ти казвам от Корана? Не ти казвам примерно от другия. Приятел, искам само да ме разбереш. Питах те, откъде знаеш, че ислям е правилната религия? Ти каза стих по стих, Аллах е изпратил
Корана. Откъде знаеш? Еми от Корана. Това нищо не доказва, приятелю. Не ме питаш къде знам, и аз ти казвам, че в Корана го пише. В Корана потвърждава всички пророци. Не е само Исус. Откъде знаеш, че Корана е словото на Аллах? Как? Откъде ще е? Корана не са го писали хора. Напротив, хора са го писали. Аллах ли го написа? Аллах го праща на ангела. А кой го пише? Кой го пише? Да, хора, ама от кого? Благодаря ти. Откъде знаеш, че Корана е слово на Аллах? Защото в Корана го пише това нещо. Виждаш ли, приятелю, Виж, нищо не доказваш, приятелю. Ето, виж. Откъде знаеш? Защото Корана пише. Аз те питам за Корана, не можеш да ми отговориш с Корана. Ето, виж, Фатиха. Суре Фатиха. Знаеш ли кой е думата? Знаеш ли там Сура Фатиха и какво за нея? Казва, има един Бог. Откъде знаеш, че това е от Аллах? Откъде знаеш, че Корана е от Аллах, те питам? То го доказва, то го пише. Значи, тогава... Как го доказва? Приятелю, аз мога да напиша книга и да напиша тази книга от Бог. От Бог ли е? Не. Откъде знаеш какво е самото доказателство за това нещо? Добре тогава. Същия въпрос аз ти го задавам. Ти откъде знаеш, че вашата книга е... Значи аз мога да ти отговоря на този въпрос много лесно. Първо Исус Христос изпълнява над 300 пророчества, които са написани в Стария Завет. Също така Възкресението е едно историческо събитие, което е доказано от историята и е просто неопровергаемо. И да не говорим за хилядите археологически факти, находки, които са намерени, доказвайки библейската автентичност. Сега пак ще питам теб. Откъде знаеш, че Корана е словото на Бог? Защото Корана казва. Защото в Корана пише, има само един Бог. Има само един Бог, да. Приятелю, и в книгата на сатанистите пише, има само един Бог и това е Сатана. Това означава ли, че тази книга е от Аллах, от Бог? Мисля, ти не вярваш на Корана и затова се получава това нещо в Корана, като пише... Аз те питам, откъде знаеш, че Корана е от Аллах, приятелю? Имаш ли доказателство или само ще кажеш Корана пише? В Корана го пише, аз не го измислих това нещо. Приятелю, откъде знаеш, че това, което е написано в Корана е от Бог? Аз това те питам. Аз ти го казвам, че го пише това нещо там. Знам, че го пише, откъде знаеш, че е истина? Как? Вярвам, как няма вярвам? Ти както вярваш в твоята книга, аз знам, че вярваш. Въпросът ми е, докажи ми го, че това е от Бог. Не ми казвай така пише. Докажи ми. Те ми кажи, докъде знаеш, докажи ми да е друго нещо. Сега, приятелю, не знам кое си точно. Откъде знаеш? Аз ти говоря сериозно. Пиштов, виж. Да, кажи. Явно не разбираш какво ти говори. Чакай, виж, не де да прекъсваш. Моля се. Няма. Казвай. Искам и да ни докараш свидетели как е говорил Аллах на Мухамед. Първата точка. Искам и да ни докараш историци, които потвърждават, че Корана е словото на Аллах. Историци, извън Корана. Тези две точки са достатъчно. Няма да продължавам. Добре. Историци, давай. Ще се докажа. Сега Корана е горе пред децата. Не знам дали спът. Май не спът още, ама. А пак казваш Корана. Приятелю, ние те питаме за Корана. Не можеш да кажеш Корана. Примерно, пак ти казвам, ако аз напиша на един лист, това нещо е от Аллах. И ако някой ме пита откъде знае, че това е от Аллах, то го пише, аз го написах. Ти вярваш ли в Стария Завет? Аз ли? Да. А ти вярваш ли? 100% вярвам, да. 100% вярваш? Да. Стария Завет казва, че ще се роди дете, което е Бог. Вярваш ли го това? Дай да го чете. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му и името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ. Вярваш ли, че ще се роди дете, син, който ще бъде Бог могъщ? Настана в небето мълчание половин час. Не е мълчание.
То го Добре, пише, де, но ти в каза, Корана това не го пише. Така, виж сега, аз вярвам в Пищов, Стария завет. чакай малко, Да, чакай малко, чакай. Ти ми каза, аз вярвам в Стария завет. Стария завет, това е Исаия в Стария завет. 7 века преди да се роди Христос, той окей. пророкува в Стария завет, че ще се роди Мгм. дете, който е могъщ Бог. Вярваш ли в това или не? Окей, вярвам. Сега, ти вярваш ли? Вярваш. Кой е този могъщ Бог, дете, което ще се роди? Кой е той? Добре, ти вярваш ли? Нали ти Кой казах, е този Бог, който ще бъде роден? И пиши ли името? Значи ми казваш, че ти като мусулманин можеш да Да. вярваш, че Бог ще бъде роден като човешки син. Аллах Но- ще дойде в плът, така ли? Чакай след, ти вярваш ли в Стария завет? Пищов, Не. значи ми казваш, че ти като Исус, мусулманин... Исус, пиши ли Исус? Чакай малко. Ти като мусулманин вярваш, че Аллах ще дойде на земята като човек, така ли? Не. Бог. Значи не вярваш в Стария завет, така че какви ги дрънкаш? ربي لا تعدني خيرا من سمائك